Някои от основните проблеми, с които се сблъскват работодателите днес, са: недостигът на работна сила в пикови периоди, необходимост от служители при организиране на промоционални кампании, наемане на служители за работа по временен проект, необходимост от заместване на болен служител или служители в отпуск. Ние от FlexJob ЕОД можем да ви бъдем изключително полезни, защото разполагаме с голям списък от подходящи и мотивирани кандидати за посочените от вас позиции. Можем да организираме интервю с кандидати и да ви препоръчаме само тези, които максимално отговарят на вашите изисквания. Ще ви спестим административните грижи за служителите, като сключване на договори, регистрация на трудовите договори в НАП, издаване и водене на трудови книжки, изготвяне на длъжностни характеристики, изчисляване всички дължими трудове и допълнителни възнаграждения, изготвяне и подаване на изискуеми справки за държавните институции. При приключване на проекта ще прекратим трудовите договори в НАП. FlexJob ЕОД е лицензиран посредник с удостоверение за извършване на посредническа дейност по наемане на работа. От създаването си в началото на 2006 година предоставяме временни служители за редица наши клиенти, сред които са British American Tobacco, Eco България, Посолство на Република Естония, Институто Сервантес, On the Coffee Break, DHL, Coca-Cola Company, Vilti, Vivacom, Каменица, AstraZeneca и други. Повече за нас може да научите, ако посетите корпоративния ни сайт www.flexjob.bg или се свържете с нас по телефон.